Единствено в клуб «Хармония Спа» в Казанлък на улица Петю Ганин, номер 31, се проведе уъркшоп за иновативни актуални технологии в козметологията. В клуб «Хармония Спа» водещият столичен козметолог Антоанета Цветанова направи демонстрации на най-модерният метод «Дермапен» – система за автоматизирана микроиглена мезотерапия с невтравматичен ефект и приложението на продуктите на медицински холдинг «Тоскани» – Барселона. Само в клуб «Хармония Спа» в Казанлък се прилагат успешните практики на компанията от Испания. Козметолозите от клуба предлагат професионални решения, които отговарят на очакванията на клиентите за иновативен подход в дермоестетическите процедури. В «Хармония Спа» се работи с продукти «Тоскани» и се прилагат апликации чрез микроиглена мезотерапия. Водещата в козметиката технология се употребява за третиране на различни типове косопад при жени и при мъже, чрез стимулиране на космената луковица. Микроигленият апликатор се прилага за неинвазивно сгъстяване на косата. Мезотерапията се прилага още чрез останалите възможни техники за лифтиране, изсветляване и епидермално освежаване на лицето. Щадящата технология, напълно безболезнена, има приложение при постигането на стягането на лицевия овал, редуциране на двойната брадичка и по-обемни устни. Мезотерапията се прилага и в зоните на деколтето, дори и бюста. Мезодренът третира и по-големи зони на антиестетизъм. Влияе на редуцирането на целулита, стрии, корем, паласки по талията, бричове, зона банан, ръце, мишници и длани. Това е здравословният начин за поддържане на младежкото излъчване на лицето. Това е една естествена стимулация на самия епидермис, предава се индиректна информация към дермата, стимулират се нови протеогликани. Имаме този хубав пламп ефект, освежено, плътно, хубаво и обемно лице. Иглите до сега извикваха в нашето съзнание едно усещане на страх и на паника. Но в случая ние имаме ни микроигли, които са много нежни, добре и прецизно заострени. Материала има титани, който е много съвместим и не предизвиква алергии. И най-голямата тежест е в полза на препарата, който тези микроигли нанасят. На практика микроиглената мезотерапия е приложима в много области на тялото, няма противоефекти и е щадяща. Госпожа Антоанета Цветанова сподели, че се радва, че най-актуалните техники в козметологията първо се прилагат в Казанлък, именно в клуб «Хармония Спа». С голямо внимание подбираме какво съдържа коктейла за всеки един от нашите клиенти. Освен стандартната златната схема на така наречения антицелулитен коктейл, ние задълбочаваме действието на разтвора, като му допълваме нови субстанции за липоразграждане. Визирам в случая най-модерната субстанция в момента е фосфат диколин, които дават липоразграждаща фаза на всяка една от тези обемни зони. Ханш, корем, зоната на вътрешността на коленете, разбира се, понякога и този обем е задължително да бъде намален и в зоната на ръцете.